Cred că. Cred că și hai, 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 bravo! Hai, si si buoni! Bravo! Ce chi mi prende la volta? Fatto sotto! Attacca! Bravo! Хората! Маник, тръгва, Маник, тръгва, Маник! Тръгва, Маник, пред теб! Вече си! Всичко! Не назад, бей! Дай, Маник, дай, Маник! Ставай, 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 ставай! Браво, браво, браво! Пак включи, Мише! Ето я! Добре, Мише! Спанете назад да връщате тренера. Аз ме Марто напред, бе! Да, остатък ще не жеш, мъжте! Един среща. Мани, точо, Мани! Точо, Мани! Папа, си готов! Кай! Ето, Крис! Миша, гърба ти! Никола! Мани! Не, стой, не бързи, гледай! Еми, карахто ли ни? Марти, взимай топката, взимай да грижите, хайде! Абе, готове! Давай, бързо, топката!
Ей, Наско, стегни се малко, търси празното и престанете назад да връщате. Върти! На петка, кручо, на шкурите, давай! На правда, Това заснема най-едно яко, как да снима. Боби и
Митито. И аз? Марти и Алекс Денчев. Да, лапа, ама ти ли ти гледаме? Гледаме мачо! Гледаме мачо, светово да гледаме. Гледайте! Ай, мачо на фурно! Катар БГ! Светово да фурно в Катар! Мач, това е тоя мач! Ляо, ляо! Ляо, мафия, яр! Това ще го дадат по BTV. А Марти си сложи така ръката, това ще го сложат по BTV. Какво? Тук гледаме световното първенство. Световното първенство! Стига това да бъде. Той иска да играе с мен, Ей, Крис!
Хубаво време! Давай! Играй така, Марти. Сядай долу. Айде, момчета. Криси! Така. Сега, сега също. Видяхте два трона и ми вдигна палец? Ами, вдигнете палец, като правиш добре. Като ми харесва, няма да изглежда. Айде, искам още на добре имаме. Резултата не ни интересува. Искам да се опитаме да си го даваме. Да, искам да го даваме. Карвай! Да, излете пак, ще имате влиза. Алекс и Марти защитници. Боби, със идето на палата. Искам да гоните и правите напред. Това са винаги да напредаде с нашата възможност. Не, няма как. Ще влезете Алекс и Ади, ще влезе. Ще кажа, може да ме стиде по-ще. Ще ви раздера, правим. Айде, втори сме. Айде, ви задавам. А, обличете си ти, кой сте играли, обличи си. Обличи си, дай, Марио! Ево, Марио! Браво, Марио! Влизай! Влизай! Удар! Марио! Корер, Бото! Корер! Ай, Денка!
Jedno je, mami je jedine
Браво, браво, браво!
Пак е на контрол, така че ще играете всички. Може да играете всички. Маде, лоби, аз и влизам ли повече? Не, бълче, другата седмица ще влизате. Ами изборен си, аз съм изборен! Той е там при 2.13 ще напишат 2.15 е там примерно. Ай, амчето е ватка ме.
Ce vine la brațul în ceasă? Bravo, hai veci pas! Hai veci pas! Bine! Bravo! Hai, povi! Обрисай готови, готови, Мишо! Между банда! Ела насам към мен! Дай повярвай! Бе! Елате към мене, бързо! Към мене, бързо! Ади! Към мене всички, елате! Всички, всички! Криси! Бързо към мен! Да се върна кухката, бе! Кухката към мене! Така, айде така, така, зад мене да няма никакъв пред мен! Супер! Ще ви кажа допълнително пресенство. Хайде, дай! На три силно викам. Едно, две, три! Да, да, да. Абе, Мартака с може топки ли? Супер! Хайде, Боял! Браво, Мите! Кои сме ние? Може по-пред да си вида да бъде. Ау, да си скачи тръпо. Топка, топка. Нещо бързо. Пазя, пазя. Бързо искам да съберем всички жълти шапки в тази повече. Бояров! Чакай мишето, Бояров! Шут! Пахя! Добри се! Дава толкова да гледаш! Дай, бомче! Алексче, е там на пъси на три токи да не си. Бобче, хайде бързо, давай! Абе! Хайде! Всички жълти парички! Давай! Аз си купих гърло с Браво! Тръгай, Митко! Хайде, побивай! Дай, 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 всички! Дай бързо, Алексче! Слава се, Ива! Улица, бързо, бери! Глупости, глупости! Мите така, стой така на бежубалата! Дай, готов? Пати, роби още една! Да, да, ни, пред него бутай! Мите, хайде, Мите, хайде! Пред него, пред него тялото, не прести. Не, браво Никола, браво ти. Нека, зад лявото. Алекс, айде момче. Никола, окей, ела за малко. Ела бързо, бързо. Ah!
ти, пак не бързай! Не те среща никой! Дай во! Идва! Идва! Браво, Данко! Иде, Мите, айде, Митко! Айде, ти си зад Дани, бе! Айде, чуй! Буди напред, буди напред! Дани, там ни затварят! Застъпи я, дай я на калата един път! Идва! Добре, другата страна! Тръгвай! Там биеш! Айде, Боби! Още! Ита! Аз! Водка! Сам! Отвърля, бе! Не е му топката, бе! Аре, Биво! Е, Мите, не гледа от Биво, е, Мите! Ивчо! Защо се дърпаш назад? Какво става? Кой подпучваш? Браво, Теди! Ева! Ясно крило от страна. Никола! Падни, бе! Отличен. Какво са? От нас у него и Степана страх. Да ти кача. Не ни събери и говорят. Отвори ми те! Давай я вече, гледай! Браво, Вики! Дай, Кали, дай напред! Теди, остани на неговото място! Пак я искай! Ела, Кала, айде, ела, правим атака, нищо! Дани по-напред! Имаш отзад, не губиш! Стъпи, стъпи, здраво, айде! А, Никола! Гледай вече, дай му! Ай, не го ти я спусни, ама бе! Остани, Валери! Не се изхвърляй! Прибери ми така. Добре! Кала, прибери, Кала, сега влизаш, айде! Денка, Дени, идвай на място, той покривай. Айде, Иво, потъча, Иво! Как се бие тъч? Стой там! Гледай го! Що се връщаш, бе? Малата в краката, айде! Искай, Никола, елай ти! Иво! Тъч, какво трябва да направим? Айде! Тъч за нас! Никола, изкарайте от там! Пак тръгна това. Играй! Не, ние като си говорим, ако не се ригави. Ти си Теди! Мина! Мина! Айде! Дай, дай, дай! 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 Главата горе! Добре! Включи се! Включи се! Дай, Денка, срещай! Аут! Вземи решение по-бързо, извади! И да стреляй! Стъпваш, връщаш! Као, обръщи си с лице, као! Изби, Никола! Едно! Айде, Митко, тука! Ето го, това е готвай! Митко, взимай, бърз се, чай! Айде, си, включи се! Бърза!
Давай, шкали назад! Специально види топката! Вики, предния! Дай Ники, дай Ники, дай Ники! Мите назад, Мите! Бий го, бий го, Дани! Азде! Пакази! Синьо, Дани, тази ситуация, докато е с гръб, биеш го! Не го остави на 3 метра от него, отиваш да го биеш, той е с гръб! Вики, айде, ела, Дани, ела! Айде, движи се! Мите, влез навътре! Дай там, без фал! Фал бял! Опри обувки! Стой! Дай, дай му ръка за друго, ай! Тук 2-3 ситуации ни също. Той е гръб, получава я и ти ще го убиеш. Отиваш ли най-да го убиеш, докато е гръб? Няма отзад никой, това е човек. Кой е отзад? Айде, Марио! Дани! В средата! Айде, Марио! Диши. Ще трябва да ще отмина. Дай! Тривай, Кали! Ако ме! Край! Там! Обърния! Яо! Така Мите, давай Мите, взимаше! Добре беше, браво! Прибери сега! Добре, Дани, дигни главата! Пак Никола! Ей, го! Дай, Кали, айде! Леко е! Извини се! По време, айде идвай! Не си играли, леко раздвижвате. Искам да стоим на едно место. Разбрахме? Не играме лошо, че просто. Малко не ни стоим. Равностоен матч. Драф е там отпред на моменти, закъсняваме като пресира. Как си ти може? Не можеш, ама куцаш. Можеш ли, разбягай ти камера, да приеме кудължи и бегвам да вниме. Куцайки, няма как да играеш. Значи ще започваме второто. Марио ще започне
Ляв, централен защитник, с Дани. Да, ляв, централен защитник. Какво? Ляв, централен защитник, Марио с теб. Не, в средата. В средата ще ти гледа пак Вики. Ляво крило. Митето. Напред Боби. Дясно крило, калата Никол. Сирока! Ай. Не имаме полет, ай. Искам получи да тичаш, бе. Ставайте горе всички. Да сте готови. Хайде. Кава, искам да видиш на вътре, ако не трябва да видиш да чуди. Хайде, готови ли сме? Ради? Хайде! Играй! Излезте, Дани! Диване с диване! Ай, Боби! Добре, бе! Иво! Айде, Вики, иска! Иво! Кава! Ей, Иво! Защо назад се центъра, бе? Айо, ало, висока! Задна града! Пазете ми! Пазете ми! Айде, айде, скачеш! Айде, Испания, да! Айде, ги прекурите! Горе! Айде, Марио! Аут! Хайде, подрежи се! Кова, браво! Мите по-напред, Мите! Къде прибра? Денка по-напред, бе! Хайде, Бобка, хайде, Бобка! Ама! Хайде, сега, да! Не! Ай, Бобка! Не, готова! Хайде, бе, момче! Хайде, де! Ивчо, не го пазиш така, Ивчо! Дени, отзад има човек! Сам! Гониш! Браво, бе! Сам! Отстъпвай, Дани, отстъпвай! Отстъпвай до край, отстъпвай! Айде, Ради! На сърцет! Е, Ради! Отиваш и сърцете лягаш на тази. Айде, подреди се изнесем, айде! Теди, хващаме паса! Отвори го, Боби, Боби, готов, Боби! Дай си нам! Дай ме, Теди! Бързо навън, бе! По-бързо, Марио! Да, Теди! Корнер! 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 Нека калата бе там! Марио, малко по-пред! Вей, топката, кава! Напред си, Дани, малко по-опред, Дани! Не пред вратара, Дани, малко по-опред! Гледай топката, гледай топката, напред! Иво, бягай там до Силисе! Излезте и той, лади! А, бе, Никола! Сам! Сам! Пакия! Дяб, дяб, дяб! Айде, де! Без фал, гей топ! Даде! Деми си, бе! Деми си, бе! Димай, Дани, добре! Дай, пърли от краката! Айде, кот! Айде, лъжи, лъжи! Лъжи се! Дай, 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 дай! Дай, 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 дай. Прещи! Не аз спирай там, махни я! Играеш! Марио! Стоп! Още, още! Вики, обрани се, гледай!
Dobre, izdi daj brzo! Od druga strana! Finančo, pomagaj me! Sam! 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 Stopaš, Mario, srećni već, Elek! Ne se izvrliš! Gej, same! Sam ti! Daj se ga zaštita, Sinan! Dobre, iskepa! Virčo! Deni, nikaj gora sabira! Dobre, kao jam! Diži se, da, diži se, ajde, koji ще вземе? Vite, stani! Не отивай ти там, достатъчно си! Хайде, Буби, ела към на крак тренината! Тигире! Браво! Аре, види! Дай му! Ей, че не само на тебе! Браво, Синан! Дай! Дай, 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 заедно, заедно, заедно! Абе, ай, чинце! Синан! Добре, един на един навънка! Пази, Синан! Не идвайте предварително! Не идвайте предварително! Надиграй се! Давай, давай, газ, газ, газ! Предварително отиди, бе! Подайте си я, не бързе, подготви я! Остани! Искай, Митко! Ти си Теди! Боби, далеч си! Там биеш, всички! Сам! Дай, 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 глата горе! Ай, сега влез, аз свеш искам да не спираш. Срещай го! Срещай го! Аут! Аут! Седи, оставя, бе! Искам да страта, да ви забия се и да ви забия повеш. Смяна, Викса! Айде, ова! Ради, кава, кава, като вземе Марио, веднага там се показваш. Ники между тебе и Боянов трябва да се мушне. Чули? Същата работа, Дани, ако вземе. Готов да си. А тук ви правим играта. Аз, ти, Букато, Калата, Митко. Айде,
Играеш? Отваря към. Топка Никола. Те ни паса. Отваря бързо, отваря бързо. Ела близо към него. Ела. Не пър. Мама, покажи се напред. Печ. Не, може да отлети. Айде, играй, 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 не, дай, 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 дай. Добре, бе! Влизай в топката! Айде, Ники, вътре! Дай Ники, дай Ники, дай Ники! Бъжте! Близо така, Дани! Ела го, че! Там биеш, там биеш! Може назад, може назад! Много са! Там! Дай Никола! Дене Никола Влади. Денка. Шарита. Искай в страни сина. Сам. Тръгвай Никола. Гледай Никола. Срещай Боянчевич. Срещай, срещай. Стъпи Марио. Стъпи Марио. Айде Боянов. Дани. Сина, заден. Центрина. Тръгвай стопката. Тръгвай стопката. Тичай сега. Си Дени, аре бе! Дани на неговото място! Стоянак, Стоянов ела! Мимо е, ел! Какво стана, глуби си? Нищо. Прайма, така ти си. Сървава не Никола. Сам си няма никой. Сам, Денка. Дай си нам. Пепи, остани. Пепи, остани. Аре, отиваш, Пепи. Замите, замите, замите. Остани на негото. Остани, почивай. Дани, включи. Вече гледай, вече гледай. Да си я вземем, да си я вземем всички. Тръгвай, Гого! Аре бе, Пепи! Отваряме, Дани! Никола, излез! Пускай я, пускай я! Така! Излизаме, отваряме! Излизаме. Боянов! Дени, Никола, далеч си ново! Топката, Никола! Аре, Теди! Дани, към него, Дани! Дани, защита! Дани, пускаше! Дай, Теди! Дай си нам! Дай го, браво момче! Задръж я! Добре, гледай от другата страна! Смяна! Пепи, там не я мачкайте, опитай се със заден да я обърнеш! Теди, по линията, Теди! Никола, искайте там! Дай го прибираш, Гоги! Това се дръжи една топка, бе! Гледай! Отваря, мимо ю! Дани! Ай, бе! Добре! Дай Ники, дай Ники, айде! Сам, идва! Ай, после, бе! Дигни главата, дигни главата! Бояна, после ми! Шут! Ей, Синан! Ай, после, бе! Вижте, казвам ти да останеш, Дани се включва, да останеш отзад. Айде бе! Айде, Моро! Сега си! Дани! Дани! Към топката! Ето! Дай! Дай там, дай Ники! Браво! Не, корнер, снимай! Марио! Е, Дани! Вижте вътре са обаче. Ами та че вързи вътре. Айде, Родалдо, Донна!
Dani, така ли го пазиш, Дани? Концентрирай, концентрирай вътре, ай не ти виждам! Дани, пе! Дай! А, превори се, превори се! Дай сам! Стъпай, стъпай! Продължи, гледай, Дени! Никола, задръж една топка малко, бе! Добре, остави я на Дани, мимо! Не е тръгнал! Много грешни решения. Давай, Никола. Бързай, ела, Митко по-близо. Искай топката, Никола. Никола, имаш, мимо потъча, мимо потъча, е. Зад него застани, бе. Над него, над него. Пепи, его по-опасния, де. Го тръгвай, го. Бе, те не иска да понаде, вие му пречите. Дай. Пепи, айде. Ох, като я вземе, бе, на ти. Десет. Пепи. Айде, мимо, да. Айде, мимо. Начо! Преценя Мите, към тъча Мите идва! Добре, отваряй на другата страна! Събирай бързо, събирай! Айде! Браво, Митко! Мимо на коли там към Жорка. Далече сте един от друг! Дани! Хай, Теди! Едно! Тата, събери! Хайде, идвай! Давай на бегом, айде, идвай! Да и преме. Така. Айде, Дани, по-бързо. Слушай, как започваме второто. Третото, дай извинявам се. Третото по време, как ще започна. Митко, да получиш ляв централни шиби. Искам да не си изхвърляш, да мислиш. Искам да изнаш тупка, така като не си. Да не си, да вкарваш тупката на отправната игра, да не си изхвърляш.